Здравейте, мили приятели! Аз съм Наталия Ненова и съм рейки учител. Мога да ви помогна чрез лечебната рейки енергия. Провеждам и енергийна терапия, енергийни сеанси с нейна помощ. Тя изцелява, лекува всякакви неразположения, било то по физическото тяло, всякакви хронични заболявания. Помага за душевни неразположения, помага за емоционални и ментални неразположения. Сеансите извършвам както на място тук в моя рейки център Ханиел, тук в град Стара Загора, така и от разстояние и с продължителност около час. Мога да ви обуча да работите с нея, да лекувате себе си и вашите близки. Ако имате желанието на среща съм. Обучението не трае много, трае около няколко часа. То също може да се извърши както на място, така и от разстояние. За енергията не съществува разстояние. Изключително лечебна енергия, с която можем да си помагаме ежедневно. Можем с нея да преодолеем наистина всякакви неразположения. Говоря ви го първо от личен опит. След това и вече от опита ми с работа върху другите хора. Хората, които ми се доверяват. Ако вярвате и имате желание да се излекувате, аз съм тук за вас. Също така мога да ви помогна чрез леенето на олово, на куршум. То се извършва както на мястото в моя рейки център, така и от разстояние. Аз го извършвам. Този метод помага също така, както рейки енергията, помага на физическо ниво, помага за всякакви физически неразположения, също така помага и за преодоляването на оплаха, на страхове, нервност, депресии. Просто лекува на всяко едно ниво като рейки енергията. Също така мога да ви помогна, като ви предам информация, като отговоря на вашите въпроси, чрез картите Таро. Много хора ги обичат. Все повече хора осъзнават колко много помагат и се доверяват. Мога да ви отговоря на няколко въпроса на лична